Ето как правим ниша в опънат таван с скрит корниз и лед осветление. Използваме комбиниран профил, който позволява директно оформяне на ниша в тавана с вграден корниз. Започваме с монтаж на профилите за опънатия таван, като подготвяме нивата и основата на конструкцията. Профилът се изработва по точен размер, съобразен с конкретното пространство, след което добавяме завършващите елементи за чист и прецизен завършек. Монтираме комбинирания профил, който оформя нишата с вграденият корниз. Нивелираме го спрямо останалите профили, за да получим идеално права линия. В нишата интегрираме LED осветление, което става напълно скрито и създава мека, индиректна светлина. След това опъваме тавана, който покрива конструкцията и оформя чистата визия. Лепим харпун в зоната на нишата, след което я изрязваме и оформяме прецизно. Крайният резултат е ниша в тавана с скрит корниз и скрито LED осветление. Модерно, чисто и напълно скрито решение.